свободен, обезпечен, наситен с радостни събития живот, великолепен дом, красива кола, пътешествия навсякъде по света, здраве и възможност да помагате на хората. Всичко това е картина на живота, за която мечтаят большинството от хората на нашата планета. Но защо на повечето от нас това никога не ни се случва? Може би, защото никой никога не ни е учил как да го постигнем. Сами по себе си знанията не могат да ви направят богати. Само си представете, че всеки един от нас вече е посветил за образованието между 10 и 20 години от своя живот, но не е получил знания, които да го направят богат. В съвременния свят на вас ви е необходимо да действате по алтернативен път. Традиционната система на образование ще ви научи да броите пари, но не как да ги заработите. Ще ви разкаже истории, но няма да ви помогне да създадете своя собствена история на успеха. Всички ние сме получили някакво образование, но реалността сега е такава, че в нашето образование е пропуснат най-главният предмет – финансовият успех. Тайните, стратегиите и методите за постигане на успех ги откриват малка част от хората. Повечето, оглеждайки назад, така и не разбират защо са подминали целия живот, само борейки се за своето съществуване. Защо така и не са получили на своето разположение пари, време, здраве и живот без стрес. Преподавателите на ICF знаят тези тайни. Всеки човек има свои навици и способности, своя система за поемане на отговорности, вземане на решения и действия, своя скала за увереност в себе си и своите сили, своя собствена представа за място, което е длъжен да заема в своя живот. Всичко това съответства на тази среда, в която е възпитан, която ни е създала и в която се намираме в този момент. Вашите родители и близки, учители, съученици, книги, телевизионни предавания, приятели и сътрудници са влияли и продължават да влияят на вашето развитие и на това какъв човек сте станал. Всичко това е като една питка, която представлява смес от много различни заложени в нея неща. Спомнете си едно много просто правило. Ако искате да станете богати, заобиколете се с преуспели хора. Ако искате да живеете в бедност, заобиколете се с хора в нужда. Обърнете внимание на социалното си обкръжение, с което изкарвате своето време. Тези, които ви помагат да се формирате като личност. И ще видите, че вашия живот по нищо не се отличава от техния. От тези, които ви заобикалят. Дали го разбирате или не, за да промените вашия стандарт, трябва да смените вашето обкръжение. Трябва да общувате с повече успели хора, да научите от тях това, което търсите. Успешните хора се познават веднага. Друг е въпросът, виждате ли себе си преуспели. В ICF е възможно да успеете. Основната цел, която екипа на ICF си е поставило, е да обедини богати, успешни, свободни и открити хора от всички страни по света, които са готови да предадат своите знания, опит и навици, както и своите умения на хора, стремящи се да постигнат финансов успех. В съвременния стремително променящ се свят дистанционното обучение стана реалност и в момента се използва стотици милиони хора, но повечето образователни програми дават унили, формални и не свързани с реалността обучения. Също така отнемат прекалено много време на учащите. ICF променя представата за съвременното обучение, мултимедийни уроци, видео общуване, игри и живи конференции между учащи и преподаватели правят обучението ефективно и увлекателно. Студентите на ICF не си губят парите, времето и силите, за да получат безполезни знания. ICF не се стреми да дава на своите студенти каквато и да било специалност или професия. Защо? Защото в ICF не учат своите студенти да работят за други хора. В ICF учат да работим за себе си. Лични финанси, инвестиции, бизнес, личен и професионален растеж. Всички тези предмети, които позволяват да вземем своя живот под контрол, да управляваме своето настояще и да защитим своето бъдеще. Вие имате право да знаете всичко за финансовия успех. Всъщност, вие за това сте били създадени. Но най-важното, главното, имате най-добрите преподаватели за това. Пътя към успеха започва тук. Обучението в ICF е достъпно за вас.
Даваме 100% гаранция за това, че вашият живот ще се промени към по-успешен с ICIF. Можете да започнете своето обучение в ICIF точно сега. С ICIF пред вас ще се открие иновационна форма на дистанционно мултимедийно обучение, благодарение на което може да получите вашия финансов успех. Използването на видео, аудио и флаш технологии ни позволи да направим качественото дистанционно обучение реалност. През първия месец ще получавате уроци от курса Магистър маркетинг, от който ще узнаете всичко как да построите успешен бизнес. Ще бъдете увлечени в изучаването на разнообразните аспекти на света на парите, получавайки уроци от курса Финанси. Можете да подобрите своите навици и ежедневие благодарение на фантастичния курс Магистър на успех. Разбира се, пред вас ще бъдат разкрити и тайните на успешното инвестиране от практическия курс уроци Майстор на инвестициите, където пред вашите очи професионални управители ще се разпореждат с реални активи от нашето училище. Ще бъдете удивени от лесния и достъпен начин, от изчерпателната информация, която се съдържа във всеки един урок. И най-важното, те ще ви помогнат да трансформирате вашата финансова ситуация. Не е нужно да губите време в безполезна информация. Основната информация в нашите уроци може да бъде прилагана незабавно всеки следващ ден, докато вие чакате пред вас да се открие нашия следващ урок. Също така, видеоуроците на ICIF ви позволяват да учите директно от стоящи срещу вас инструктори, най-модерните оратори, лектори. Допреди вие трябваше да похарчите $1000 за такъв сорт обучение. Сега то е достъпно за вас на цената на кутия цигари по 3,50 на ден. Не забравяйте, че може да посетите най-добрите курорти по света, пътувайки до Лондон, Берлин, Париж, Прага, Банкок и много други градове, където ICIF организира специални курсове, заедно с най-добрите лектори, инструктори и предприемачи. Невероятно обучение, съчетано с незабравима ваканция. Може да спечелите шанса да участвате в един от тези круизи, организирани от ICIF, или може да се покрие част от цената посредством бонусите, които ви акумулирате. Може да се състезавате с студенти от цял свят в виртуалните игри, които ICIF организира, като изявите получените знания в практиката. Печелившите печелят специален бонус, който може да използвате за напред в тренировъчните програми на ICIF. Най-резултатните участници печелят кеш, както и други награди. Може да се обучавате в ICIF абсолютно безплатно. Всичко това е възможно поради факта, че нашата компания пренасочва повече от 50% от целия оборот към студенти, които се обучават в ICIF. Не е нужно да правите каквито и да било допълнителни плащания, както и да поръчвате презентационни пакети. Като действащ студент в ICIF ще получите специален набор от инструменти, които ще ви помогнат не само да учите безплатно, но и да осигурите един постоянен, безграничен приход за вас самите. Всичко, което е нужно да направите, е да следвате нашата система, за да почнете да изкарвате пари. Ще станете по-успял и по-богат. Посредством тази система няма да е нужно да преследвате хората наоколо. Хората сами ще идват при вас, за да търсят възможностите, които вие предлагате. Развивайки вашия бизнес към ICIF, вие продължавате да се изкачвате в корпоративната стълбица нагоре. На колкото повече хора помогнете да успеят чрез ICIF, толкова по-високо в нашата иерархия достигате. Кешови бонуси, безплатни пътувания са само част от нещата, които предлагаме, за да помогнем на хората да направят техните животи по-богати и по-успешни. Ставайки студент в ICIF, можете да се учите от богатите и успели хора по света на това как да контролирате своя живот и да станете негов хазяин. Може да помогнете на милиони хора да придобият стабилен и наситен със събития живот. Може да пътувате, да видите света,
както и да получите незабравимо признание за вашия труд. Направете своята първа крачка към пътя на успеха с хора, които вече го могат. Станете студенти в ISEF. Започнете да променяте своя живот точно сега. Образование, което преди ви струваше $1000, сега е осигурено за вас за по-малко от 3,50 на ден. А сега внимание! Вие може да станете студенти на ISEF сега и да получите вдъхновяващия курс "Развивай се и ставай богат" на стойност €29 от нашата компания безплатно. Получете своя първи курс от ISEF като подарък. Необходимо е само да се регистрирате на нашия сайт и да започнете своето обучение по финансов успех точно днес. До нови срещи на върха на успеха. ISEF.